И така, здравейте, тръбители на YouTube. Днес ще направим в Darkest Building една къща, в която да живея. Няма да е нищо особено. Така, черна. И така... И не ще направим една къща, както казах, в която да не живея и така. Три, малко е като кафява. Това на мен не ми пука. И така. И както казвам, това ще е една къща, в която се едно живя, нали? Не съм на survival, но нещо подобно като къщата, като къща, в която ще живея, не знам. Ще видя колко такива са тук. Вече 1, 2, 3, 4, 5. Опа, сори за лага. 4. И време да... Към, момент, както виждате, правим... Сега става 3 и още 2. И така. Виждате колко става тази хубава къща. Винаги почвам с материалите. И така. Та-да! Сега... Ето така. И така. И така. Да, бях снимал на GTA San Andreas. Едно. Значи конюшна си имаме там. За два коня. Не е баш конюшна, но... Пак не е фотко подобно хубаво. Много хубава къща, поне на мен много ме кефи.
цялата къща ще е от клей, от който този клей може да се копае само от кирка. И па ще може следващия клип да покажа някой как се крафтват неща. Ще пишем Minecraft 1.6.2 Holdcraft или как се крафтват разни... Както виждате тук, къщата е почти готова. Значи ето тук има и така една маса да направим. Бам-бам-бам и тук почта е така. Штак. Оу, шит. Забравяйте, че тия трябва да са... Е така. Штрак. Штрак, штрак, штрак. След като завършиш тук завеждането на къщата, ще спирам епизода. Предполагам нямам скин. Да, така си и очакваше. В момента не играх през премиум аккаунта ми. През такова. През най-обикновена си Minecraft, денолодната от Замунда. И нали 1.6.2 денолодната от Замунда. Не, че не мога си дръпна кратната версия от Google, но предпочитам от Замунда и който... Имам да кажа едно нещо. Абонирайте се за мен, харесвайте клиповете и общо взето правете всичко наведнъж. Така. Взимаме наклони и почваме сега да обзавеждаме, например, ето тук. И ето така. И още светлините няма да се виждат. Така и е така. И от тук така и така, да са срещу положни. И от тук така и така. И сега е време да направим масичката. Така. И така и така. Така и така. Не, че къщата е много хубава, но е така става пак. И от тук един два. И там ще е така, ето. Къщата стана просто много хубава, но осъзнах, че фейлнах, е така. Но е хубава. И правите ето така. И както виждате, това е една хубава завършена къщичка, в която ще живея, и това е всичко от мен.